ден на ден спасението на нашия Бог. Възпейте Господа песен много, възпейте Господа цяла земю. Из посланието на светия апостол Павел до евреите чтение. Да внимаваме. Братя, както освещаващия, тъй и освещаващите, всички са от едно Бог. Затова Исус Христос се не срамува да ги нарече братя и майки. Ще възвестя името ти на братя си, усред църквата ще те възпея. И пак, аз не се оповавам нему, и пак, ето ме мене и децата, които Бог ми даде, а понеже децата са участници в плътта и кръвта, той еднакво взе участие в същите, да чрез смъртта да порази Лонгова, и когото е в тази смъртта, сиреч дявола, и да избави оня, който от всяко пред смъртта спечели живот, всяко Божие на робство, защото истината не е от ангели приема естество, а от потомството Аврамово приема. Затова длъжен ни да причина всичко на братята, за да бъдем милостиви и верни, благосвещени във всичко, що се отнася до Бога, за очистване вековете на народа, защото това, що съм претърпението виден изкушен, може и на изкушаваните да помогне. Мир ти читающему. Алелуя, алелуя, алелуя. Премудрост просто стичим се того Евангелие мир се. И здорове Твоего. Духи се tako Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Уния дни Елисавета, жената Захариева, зачена и се таеше 5 месеца и казваше: да ми стори Господ дните, които ме погледна милостно, за да снеме от мене укора между човеците. А на 6-тия месец бе изпратен от Бога ангел Гавриил в Галилейския град на име Назарет при една девица, сгодена за мъж на име Йосип, от дома Давидов. А името на девицата беше Мариям. Ангелът влезе при нея и рече: радвай се, благодатна, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените. А тя, като го видя, смути се от думите му и размислеше, какъв ли е тоя поздрав. И рече ангелът: не бой се, Мариям, понеже ти намери благодат от Бога. И ето ти ще зачереш в утробата, ще родиш син и ще го наречеш с името Исус. Той ще бъде велик, ще се нарече Син на Всевишния, и ще му даде Господ Бог престола на отца му Давида, и ще царува на дома Якова довеки, и царство му не ще има край. А Мариям рече на ангела: как ще бъде това, когато аз мъж не познавам? Ангелът ти отговори и рече: Дух Свети ще слезе върху ти, и силата на Всевишния ще те осени. Затова и святото, което ще се роди от тебе, ще се нарече Син Божий. Ето и Елисавета, твоя сродница, наричана неплодна, и тя зачена син старините си, и е вече в 6-тия месец, защото от Бога няма да остане безсилна ни една дума. Тогава Мариям рече: ето рабинята ти, Господня, нека ми бъде по думата ти. И ангелът се отиде от нея.